check it out, yeah, pull it up, no doubt. Кой сумя са? Вархан Аспарух решил да започне и трета война и нахлу земите на най-мощната държава в света – Византия, източната Римска империя. Българските конници разгромили 80-хилядната армия на византийския император. И друг път се е случвало българите да разгромят византийците. Кой сумя са? Кой сумя са? След което предлагам да разгледаме лъжата, че древните българи са монголоидни тюрки номади, яхнали смешни малки кончета, живеещи в юрти, дъвчещи конска там пастърма и овча лой в юртите си. Кой сумя са? Кой сумя са? Аз си мислех дали е необходимо да пиша българите гагълзи, но ми се струва, че към гагълзи, освен българи, нищо друго не би могло да се каже. Сега за една интересна научна теза. Оказва се, гените на българите са много близки до тези на народите в Памир. Кой сумя са? Кой сумя са? Сензационна новина за генетичната идентичност на българите. Оказва се, че произходът ни е индоевропейски, а не тюркски, както твърдяха досега учени. Оказва се, че се приличаме най-много с италианците и гърците от северните части на Италия и Гърция. Според учените доказателствата са категорични, като тест за бащинство. Българите са особен вид славяни. Се обореха три основни тези, които сме ги учили всички от училище. Първо, че българският народ е изключително генетически разнообразен. Тоест една мозайка, където всеки от нашествениците оставил по нещо. Оказва се, че това не е така. Второто е, че в нито един от изследваните до момента българи не са открити азиатски гени. И третото много интересно нещо, ние стоим много далече от славяните. Кой сумя са? Кой сумя са? Те са писани от народа Кути, който в последствие е известен като Кути Гури, един от клоновете на прабългарите. Учени, преподаватели и представители на български фондации изложиха нови факти, подкрепящи теорията, че българите с ирански произход и в древността са живели в страната Балхара, наричана Бактрия. Кой сумя са? Кой сумя са? Сегодня себя татарами, башкирами называем, но на самом деле мы булгары. Среди всех народов мира первый, кто признали пророк Мухаммада саллаллаху Кой сумя са? Кой сумя са? Българите са вид погранично римско население. Да, нека да припомним, че имаме цар Иван Александър, нека да припомним, че въобще Александър Македонски е наричан наш български цар от средновековни автори. Безспорно. И че в крайна сметка, ако модата за името Александър е толкова силна и в България, и в днешна Македония, то се дължи на Александър II, на Александър Батенберг. Едната теза е тъй наречената тюркска теория за произхода на българския народ. Т.е. част от българските и чуждестранните учени в миналото се смятали, че българският народ или прабългарите, както още ги наричат за удобство някои, са от тюркски произход. Другата теза, обаче, която в последните 30 години придоби много по-голяма сила, че българите са иранци, т.е. от иранските племена. Кой сумя са? Кой сумя са? Добро утро отново. Древните българи са били роднини на персите. Това смятат участници в научната експедиция Ариана, част от проекта Българи прародина. Че трябва да се пренапишат и учебниците. По история. Трябва ли да се пренаписват? Би следвало. Check it out, yeah, pull it up, no doubt. Check it out, yeah, pull it up, no doubt.